Подобно вятър над пустиня времето минава. От зло и от добро, от скръп и радост. В миг какво остава? Ако питаш мен, поете, остава ни старостта, мъдростта и спомена. Казах спомена и пред мен изплува разказа на баща ми за моя пра-пра-пра-дядо, халифа на Багдад, Хазид. Интересен бил неговият живот, дори повече от интересен. Затова всеки път, когато си спомня за него, той сякаш оживява пред очите ми. Ако имаш дарбата на добър слушател, можеш да чуеш от край до край историята на моя далечен роднина, поете. Слушателят, щом слуша безразличен, как можеш да говориш вдъхновен? Душата си разкри за светли думи и ще дочакаш радост някой ден. Правилно разбра условието ми, приятелю. Умен си, а аз ценя ума у хората. Затова ти позволявам да прекъсваш разказа ми там, където разумът ти смята за уместно. И така, това, което ще ти разкажа, се случило преди много-много години. Денят бил като този, ветър, топъл и ухаещ. Моята роднина, багдадският халиф Хазид, седял удобно разположен на своя диван. От двете му страни верни слуги размахвали огромни ветрила от щраусови пера и правили въздуха около него свеж и прохладен. Халифът пушил с дълъг чибук от розово дърво, отпивал от време на време поглътка кафе и всеки път, когато му се услаждало, поглаждал доволно брадата си. По лицето на халифа се виждало, че му било много приятно. Този час бил и най-благоприятния за разговор с него, защото тъкмо сега той бил безкрайно благ и снисходителен. Нарочно или не, но в същия този час великият халиф на Багдад бил посетен от своя добър, умен, но малко докачлив и стиснат везир Мансор. Отдалеч още халифът чул везира си да мърмори. Ах, бедняк съм аз! И то какъв бедняк! О, едва ли не просяк! Просяк! Не могат жадните очи да се наситят от благата, тъй както кладенецът сух да се напълни от росата. Защо имаш такъв замислен вид, Мансор? За какво толкова въздишаш, че и се лайкаш? Да не би нещастие да е сполетяло от теб или семейството ти? Открий ми мъката си, Мансор. Голяма, дори непосилна е тя, велики халифе. О, дали ще я преживее? Чакай, Мансор, не се умира така лесно. О, господаря, това, което видяха очите ми и ръцете ми, не докоснаха това. Започвам да се досещам, Мансор. Какво ще заповяда на черния си роб, великия халиф? Тук някъде около двореца е спрял богат търговец. Ще го познаеш по стоката. Тя ще е най-скъпата и най-хубавата. След миг търговецът ще бъде пред очите ти, господарю. Чудно как, но ти позна, велики халифе. А може би имаш дарбата да четеш чужди мисли? Нима не знаеш, Мансор, че освен везир, ти си най-добрият ми другар, когато почитам и обичам. А когато обичаш някого, ти научаваш както добрите, така и лошите страни на характера му. Затова не ми беше трудно да се досетя, че си видял нещо хубаво, ала скъпо. Помислих още, че ти се е досвидяло да го купиш. О! Доведох търговеца, велики халифе. Мансор, робът ме е сбъркал. Това чучело не може да бъде търговецът.
О, говориш така, защото още не е отворил съндъка си. О, височайши господарю, ти, който като слънце грееш над нас и като орел бдиш над нашия сън, ти, височайши владетелю на Багдад, който като звезда осветяваш пътя на нас грешните. Щом тигъра ласкаеш като бог, то значи към овцете си жесток. Знаеш си, милостиви, че само ти ще оцениш моята стока. Та какво разбират простите хора, бедняците от красота? Овце! Не говори така, търговецо. Те са мои подънници. Не го слушай, ако накарай да отвори съндъка, господарю. Ах, да знаеш само какви приказни неща има в него. Ето. Ето и стоката ми. Милостиви. Бисери, брилянти, смарагди и пръстени, колиета, браслети. Всичко, каквото пожелаеш, има. Коя от тия прекрасни вещи си избра, Мансор? Искам да ти направя подарък. Там, онази златна гърлица. Не. Пръстене се сапфира. О, не, и него не. Виждам, сам не можеш да избереш. Затова вземи този пиштов, украсен с злато и скъпоценни камъни. Мисля, че той е най-скъпата вещ в този съндък. И тъй, ей. И не тъй, милости. Не разбирам какво искаш да кажеш, търговецо. А пиштова наистина е най-скъпата вещ, но съдържанието на... Ей това, чекмече, е по-скъпо, милостиви. Покажи ми тогава тази стока. Там е работата, че то не може да се нарече стока. Виждате ли, тази малка олющена кутийка, която извадих от чекмеджето. Има ли нещо в нея? О, понякога такива нищо никакви кутийки крият изумителни неща. Но не и тази. Отворите ли я, ще видите в едната и страна въж черен прах, а в другата един пожълтял лист, изписан с чудновати и непознати на нашия свят букви. Те, милостиви, струват повече от пиштова. Че кой успя така ловко да те излъже? Един търговец от Мек. Вземи ги, казват, те са свещени. Купувам ги. Ох, господарю, не зная как да те склоня да дадем пожълтелия лист на някого да го разгадае. Може да ни открие някое съкровище? Че има ли човек в Багдад, който би могъл да разчете чудноватите букви, изписани на него? Зная един. Много е стар, живее до една от джамиите в покрайнините на Багдад. Наричат го учения Селим. Чувал съм, че знае всички езици. Заповядаш ли ми, веднага ще го доведа. Пред прага на емир, везир, султан, не спирай, непредставен и незван. Името ти, Селим, пред мен назова моят велик везир. Говори се, че си бил много умен. Я погледни този изписан лист. Ако го разчетеш, ще ти подаря нови дрехи за празник.
Ако не го разчетеш, ще заповядам да ти ударят 20 плесници и 25 пръчки по стъпалата, защото ще излезе, че без право са те нарекли учения Целин. Да бъде волята ти, господар. Защо мълчиш, Селим? Кажи нещо. Не пати се фини, спирите сача, а не... Не. Ех, в търпеливостта е силата му гъща. Изпусната стрела не се завръща. Е? Написаното е по-латински, господар. Да ме обвесят, ако не е по-латински. Щом успя да разгадаеш буквите, кажи какво пише. Ти, който намериш този пожалтян лист хартия и разчетеш написаното на него, въздай хвала на Аллаха за неговата милост. Защото той открива пред тебе една чудна тайна. Тя е скрита във вълшебната сила на прашеца, който се намира в кутийката. Смръкнеш ли от него и след това изречеш думичката мутабор, ще можеш да се превърнеш във всяко животно, което си пожелаеш, а също и да разбираш езика му. Поискаш ли отново да върнеш човешкия си образ, поклони се три пъти към слънцето на изток и изречи същата дума мутабор. Мутабор. Запомни обаче едно, докато си превърнат в животно, пази се да не се засмееш, защото тогава вълшебната дума ще изчезне напълно от паметта ти и ти ще остане завинаги животно. Ти нямаш дух висок да полетиш, додето в своя дом седиш. Тръгни на път, по скита и по света, преди с него да се разделиш. Браво, поете! Браво, приятелю! И този път мъдрите ти стихове отгатнаха какво ще стане по-нататък, защото Хазит, моят далечен роднина, както каза ти, решил да напусне своя дворец и да отиде на разходка в гората. Още щом привършил богатата си закуска, при него се явил великият везир. Халифът Хазит мушнал кутийката с вълшебния прах в пояса си и скоро двамата с везира Мансор били далеч зад портите на Багдад. Недалеч от тук, Мансор, зная едно езеро. Около него винаги се навъртат много животни, особено щъркели. Ах, щъркели. Ах. Те винаги са привличали вниманието ми със своята горда, дори бих казал, величествена осанка. Ами клюновете им? Чували си само как потракват с тях? Трак, трак, трак. Ми удари два речни камъка, господаря, същото е. Ей, кое е зарото? Сега сам ще се убедиш, че прави са моите думи. Не се сърди, халифе. Не мога да не се смея, като гледам как един от твоите щъркове му вие гълтъжамите цели. Тихо. При него долетя още един.
и той потраква с кмир. Какво ли му казва? О, не вярвам да е нещо интересно. Обзалагам брадата си, че грешиш, везире мой. Но защо? Защо не се превърнем в щъркове? Той най-добре ще разберем кой от нас е прав и кой крив. Каквото и да правят с мен, приемам, щом си ти съгласен. Под волята на своя шах е най-добре да си безгласен. На, вземи мансор и смръкни от прашеца. Аз вече смръкнах. Нека бъде воля си, господарю. Аз си смръкнах вече. Тогава да изречем вълшебната дума. Мутабор. Да знаеш какъв хубав клюн имаш, везире мой. Кълна се в брадата си. Пусти. Исках да кажа в перата си. Никога през живота си не съм виждал по-хубав от него. Покорно благодаря, халифе, но ако разрешиш, бих казал, че като щърк изглеждаш къде-къде по-хубав, отколкото като халиф. Може. Но... не за да се ласкаем, станахме щъркове, мансор. О, да. Трябваше да подслушаме разговора на двата щърка и да разберем интересен ли е или не. Тогава мълчи и слушай. Ах, госпожа Дългоногова, днес май сте подремили. А, щърковете са женски, халифе. Друг път идете на езерото доста късничко. Сигурно обичате да си поспивате. Не сте се излагали, госпожа Клюнокракова. Спя повечко, защото той перушината ми става по-бяла и по-пухкава. А и все такава млада и хубава ще си остана. Млада и хубава, казвате? Сигурно скоро не сте се оглеждали в езерото. Но това няма значение. Ще позволите ли да ви поднеса четвъртинка гущер и едно жабешко бутче? Любезна сте, но нима не знаете, че аз подобни гносоти не ям. Но това, както казвате вие, няма значение. Вие си хапнете, пък аз през това време ще потанцувам. Трябва да се поупражнявам за бала, който давам до вечера. Чоколи ще дойде на вашия бал, Дългоного? Всички, с изключение на вас, Клюнокракова. И то не защото не съм ви поканила, а защото вие няма да се почувствате добре с тези излишни килограми и тези изкривени от травматизъм нозе. Права съм, нали? Ревматизъм. Да, ревматизъм. Вие изобщо не мислите за здравето си, като киснете ден и нощ това езеро, за да ловите тези толкова противни жаби и гущери. Ако всичко това ми беше казано от някой друг щърк, щях да се самоубия. Но от сврака като вас може само да ме разсмее. Жалко, че тези глупави птици се изплашиха от нашия смях и отлетяха. О, не. Те не са глупави, мансор. Не чули? И те като хората са лукави и обичиви. Да. О, господарю, почакай. Спри да се смееш, господарю. Но какво ти става, мансор? Като те гледам, още по-смешно ми става. Забрави ли предупреждението, господарю? На листа пишеше, че не трябва да се смеем, докато сме превърнати в животни. О, ами сега... И аз си спомнил най-глупава дума. Как беше?
Не мога. Чакай, спокойно, господарю. Спокойно. Трябва първо да се обърнем към слънцето на изток. Трябва още да се поклоним три пъти и да кажем Не мучи, Мансор. А се спомни коя беше думичката, вълшебната думичка. Аз муча? Аз? Прости ми, господаря, но когато тръгнах с тебе, не говореше така. Когато се съгласих да смръкна от този проклет прашец също, а сега, когато и аз като тебе оставам завинаги штъркт, ти ми казваш ми, че аз... Този, който е добър към теб безкрайно, прости му, ако те обиди той случайно. Прощавай, Мансор, но трябва да си спомним. Коя беше вълшебната думичка? Не искам да бъда штък. Не искам.